Здравейте, днеска ще направим първото ни голямо анбоксване на супер многото неща, които сме заредили в Catch and Tame. Така да не сме ги заредили на последния админ абюз. Успяхме да понасъберем доста неща. Бая лъки боксове, секрети, митици, епици. Понасъбрали сме яйца. И сега ще видим. Дано не се падне някой секрет. Аз така или иначе успях да събера няколко други секрета предварително по време на админ евента. Скрили сме всичките петове да ни пречат в момента. По-късно в края на епизода ще изберем с кои ще седим и с кои няма. Все още нямам Целестиал хидрата, ама ще я намерим, няма какво да стане. Даже мое лекичко да си почваме. Първо ще започнем с легендарните яйца. Защото са си баяде. Ще има, слагам и да поотварям. Ама все пак заради това сме се събрали. Като цяло, може би да ни се падне Космик Кицуне или Емералд Дракон, понеже ги имам и няма да ги даде на яйце различно от тея. Така че единствено заради това се борим. Аз забравих, че и тук ще дава кутии. Нищо де, кутиите ще ги трупаме за накрая. За да може да направим един пълен хубав анбоксинг. Но на кутиите мисля даже да използвам и Аурора Тотем за 300% лък, макар че не съм много сигурен дали това Аурора Тотем влияе върху кутиите и яйцата и тези неща, но да сме сигурни, ще го изиграем. Така или иначе нищо не правя с него. Аз си хванах легендарните Ancient Mythics от другите тотеми, така че това бронто може да го разменям. Да видим, само голте. Добре. Пак е нещо по-сериозно, дето може да дава хубави пари в секунда. После ще го погледнем. То даже някой активира Аурора Тотем, да е жив и здрав. След него и аз ще активирам. Дано сега има повече късмет. Макар че не съм питал никой да потвърди дали от 300% лък ще влияе на каквото и да било, но нищо, ние ще си отваряме. По принцип най-много ми трябва за момента да направя още един грифон, да станат 4, да мога на бридинга да имам по-голям шанс, защото сега един грифон го мешам с Космик Кицуне, ама във форума на Дискорда на самата игра едно яйце съм забрал да го излупа или просто не съм го видял. Във форума на играта пише, че може, така че тъй да има малък шанс да се падне, ама по-добре си е да ги пробвам 1% шанс за Galaxy Грифон или Cosmic Грифон или обикновения Грифон, че да мога по-лесно да се трейдват. Ако това цялото нещо даде един Емералд Дракон, направо топ.
Но за сега дава само тези масовите, като гледам. И няма късмет при тея. Въпреки че това единствено ми трябва от снежния евент, нямам за индекса. Като се замисля от легендаритата. Нямам и от любовния. Сега този новия евент, дето го пуснаха наскоро. Тъй че ще трябва да го издебнем. Ама след Аурората аз ще изиграя още една Аурора. Така че... Ама не знам, то любовния евент може и да ми прекъсне Аурората. Защото то е компютърно някакво такова, като скелетала. Защото скелетала успях да си направя 3-5 скелетал, ама и доста загубих, защото някои ги пробвах по на 1-2 животни, и други ги пробвах с по 5 на 100% и станаха, ама да. Преди това загубих един Емералд дракон на Skeletal Mutation. Добре, как ми даде епик животно от Legendary яйце? Ебат странното. Признавам, че е леко странно, да. Не, боксовете се трупат. Ще отваряме, дано дават теми. Пък ако не дават теми, лошо. То единствено Lightning тотема май ми трябва да си фащам дракони. Имам два. Един го размених. И това е май. Добре, почти намаляха Legendary яйцата. Почва да става интересно. За сега само напълниха така излишно фермата. Добре я дигнах на последното ниво на ден. Да мога да събирам всякакви такива по-износени. Въпреки че трябва да разчиста, ето сега гледам на 22 пак ще има евент. Така че сигурно ще поизчиста. Може и да пораздам, най-вероятно, не знам. Такива примерно мицунета имах по 100 и ги махнах. Добре, това са последните две легендарни яйца. Не ги преброих колко са, ама няма значение. Добре, боксове си дава, нека да си дава боксове. Така. Време е за митик яйцата. Да не очаквам някаква много голяма изненада. Понеже ми ги дава от Mantis. Същите Legendary глупости. О, добре. Добре, това си заслужаваше. Добре. Исках такъв, даде ми такъв. Сега ще мога да направя вулканик. Или поне нещо друго. Браво. И е хюч. Браво. Супер попадение беше тук.
О, и това кицуне е бая добро. Браво. И то хюч. Колосал даже. Ако имаше мутации, че да е много добро. Ама пък за яздене ще става между другото. Аз имам албино кицуне, което е много яко. Мен лично албино кицунето ма кефи, защото е бяла лисица. Как и това яйце съм го пропуснал, бе. Я. Тя не съм ги видял, моя грешката, сега ще ги оставим да втасат и ще ги добавим после, какво да правим? Ще ги режем и се върнем. Legendary. Така. Нищо, те добре, поне кутиите няма трябва да ги... О, второ попадение. Ето тук вече си каза късмета. Второ попадение и то хюч. То явно са били две яйца от едно и също. Браво. Добре, мога да кажа, че тук добре ми върза. Тук ще мога да разбера. Браво. Хубави падения бяха тук така. Сега да видим двете ледени яйца. Тук има мит, че би трябвало да се падне хидра, ама аз до сега хидра не съм виждал. Те тия дракони са Емералд дракон. Браво бе. Браво бе, Филипс. Тук много добре се получи, защото аз не знаех те яйца реално какво дават. Викат, че хидра. Ама двата Емералд дракона. Супер са. Събрахме доста дракони. Увелича колекцията и аз сега да видим той любовно яйце. Ексклузив. Не е лошо между другото. Но какво можеше да ми даде, бе? То можеше да ми даде супер по-яките, бе. Яй ща хидра. Мале. Тия яйца продават ли са в шопа, бе? Аз не съм отворил да видя. Добре, не е лошо. Моля, я да видим кицуните. Да, може. Кицунето може да са бридва ли, бе? Я? То това не може. А, 0% шанс. Да. То като другите. Бати тъпотията. Нищо се тая. Пак добре, нали е без пари това яйце. Ама... Къде ги, бе? Има ли ги в шопа, бе? 200 робъкса? За 300 робъкса за едно яйце. Дето аз го взех от евента оня ден. Да бе, накрая се пада кицунето. С 50% шанс. Да, бягай. А колко е? Тия са луди, бе, 5 евро. Бягай. Това да не е станало просто така. Някъде нямаше ли още едно яйце, бе?
Някъде дали ми изчезна едно яйце X. Ето го. И сега да видим тук какво ще стане. На това залага големи надежди. Дано да е хидра. Да бе, да! Да бе, да! Да бе, да! Тая лава бер е абсолютно същото като това кицуне. Го. Да бе, да! Да бе, да! Абе, да бе, да! Бягай, тия яйца са някакви много куци, честно. Да бе, да! Да! Пълната потия, признавам. Пълната потия. То жалко, че няма да ви лъжа, жалко, че ги държах толкова време. Хипотамо, лама. Между другото, от кутиите, от секрет кутиите, ако не мине нито един секрет, бих писал епизода неуспешен. Те тия емералд драконите или иначе в привейт сървъра аз мога фарма яйцето постоянно. Ама то ужасно. Фрост игъл. Пак понасъбрахме Lightning тотеми. 3 последователно, то тук ще стане нещо. 5 космик фрута, Лечи се, някои кутии са назобани от евента, други са такива обикновени. Тук даде T-Rex. Но пак добре, ама... Поне ще насъбера храна да дигна тия новите секрети. Ма то какво и да дигам новите секрети? Аз мислех, че това ще се наредат поне 5, 6, 7, 8 нови работи. Въпреки, че сега мога да жертвам 3 емералд дракона и да си направя моя да е с любовната мутация. 60% бих го рискувал. Го, той Купидона дойде още от сега. Купидона. Поне да ми удари тези секретите в средата, да не си хъба шоколадите. Добре, що ми даде няколкото тема и след това спря тотално. То направо ти убива желанието. Други ден на евента ще фарма като не виждал. Въобще даже няма и да се замислям. Защото аз сега се замислях дали да не ги отварям, защото бяха пуснали сървър лък. Ама 4-5 дена след това бях забрал и не можах да играя. И сега там влязох и ми пречат. И викам, чакай да ги разгледаме. Добре, два космик фрута, добре. Два санто тема, добре.
Тая кутия беше гадна. С 100 орел. Добре, защо не ми дава никакви петове от тези кутии? Пак поне не събрахме сам тотеми за единия грифон. Обаче чакайте само секунда да си купа от шопа, ако някой не ги е изкупил. Купил ги е някой, ама добре е купувал умерено. Продължаваме. То останаха само секрет кутиите. Събрахме доста космик фрутове. Ще мога да направим почти всичките секрети да са космик, мисля, че. А може да се чудя тези 3 дракона дали да чакам яйце или не. Въпреки че ако ще има остров скоро, бих чакал яйце. Ама явим сега вече. Първи секрет. Абсолютно нищо. Тука ма спечели. Това вече бих дали си го направил да го язда. Даже още сега бих проверил как изглежда да се язди. Аз имам и 5 полшанки. Добре. Я видим. Искам да проверим патицата. Та ще е хитова, май ми се струва. Тъй ли е вярно? Така ли беше вярно наистина? Хабих една полшанка да се завърна под патицата. Нищо, пак е хубав индекс. Добре, ще го оставим тук. А той не се и движи. Ясно. Движи се. Добре. Втори секрет Lucky Box. Добре, това беше кофти. 2 вулканик фруита. Затова ли беше, бе? Да видим трети секрет бокс. Добре. Даде ми още един град. Вече имам 2. Чудесно. Жалко, че не мога да събри идвата. Ама както и да е. Така. Следващия. Фипче. Още едно фипче. Сега ще мога да го разменям. Ще го дам за хидра със сигурност. Вчера един ми иска и аз се зачудих, понеже имах само 2 и ми се свидеха. Ама сега бих дал. Вече. След като имам. Още едно патенце. Тук добре ни върза обаче, бе. Още едно патенце. Браво.
Му останаха две последни кутии. Така. Последната кутия. Ще е интересна. О, тук ми даде нещо много ненормално. Етерал. Да, бе. О, добре. Това ще го кепчърнем. Така. И ще ни е тъмнела най-вероятно. То е терал направо ни възроди. Направи ни целият епизод. Титаниела, мале, много е готин. Я го им в индекса. Те къде са тия в индекса, бе? Секрет. Той няма ексклузив. Както и да е. Остана ни една последна кутия. Мога. Бих казал, че успешно. Успешно. Можеш и сега и последната кутийка да ни зарадва с нещо интересно. Но пък, здраве да е. Аз според мен веднага трябва да го направим поне космик. Добре. Направихме го космик. Ще нахраним малко да порасне. Готов е. Патенцата и те са готини. Бих казал, че епизодът добър, бе. Двата космик грифона, дето успяхме да изкараме от началото. Роуз Кицунето, дето и то е ексклузив. Двата дракона. Емералд, което си е... Въпреки, че то ако ги дава 100% от това яйце, то е само въпрос на време да вземеш яйцето. Така че тях не ги броим много. Двете патета направо много макефат. Жалко, че при яздене са отвратителни. Един фип. Който ще бъде разменен със сигурност. И един динглет. Само че динглета не знам как изглеждаше иконката. Мисля, че е така. Не е така. Да речем, че е то динглет, защото не ми се търси другия. Че добре, бе. Че добре. Давай, според мен. Беше тръгнал Етерния, ако не го беше дало.
Беше тръгнал на голям батак, ама направо мега доволен. Мега доволен. Сега ще чуда дали ще жертвам трите дракона да направя един да е с мутация. Въпреки че евента като приключи ще бъде зор да се вземе после. Така че да, ще го премисля със сигурност този вариант. Или просто ще го захлеба с малко от шоколадовите, я да видим дали имам. Имам 5 чоколада. Ще мога да го пробвам без това. Ами, благодаря, че гледахте този епизод. Аз бях бачка доста, ама днеска не бачках, малко поиграх. Така че до следващия път, когато се засечеме с някой анбоксинг или директно може да си е някое геймплейче,